Какво става, хора? Аз съм Тото Геймер и днес ще играем Fun Run. Един приятел ме накара да се изтегля тая игра и нищо ми не пречи. Искам да играем на Sandcastle. Yes, бе! Yes! О, Sandcastle. Castle. О, first. Вижте какъв съм професионалист, бе. Нищо не може да ме... Не може да ме пипне. Освен това... Исках да го взема. Бързия Джо. И такъв съм професионалист направо. По-добър от мене няма на тази игра. Гледай. Да, тия са всички на мене. Що не? Втори. По някакъв късмет. Извинявам се за шумовете. На Жели Кейв. Не съм снимал, защото имаше някаква профилактика на тока и нямах батерия и за това. Това ме забавя. Вижте, пак съм първи. Стига, пак са всичките на мене. Само аз страдам. Аре, бе. Во? Тая как финишира, бе? Да, то като са трима на мене, е нормално да съм втори. Извинявам се за прекъсването от интернета. Не е много добър. Аре, бе. Готово. Това съм аз тук. Ето ме. Ето как така тича по-бързо от мене. О, първи съм. Трети. Аре, стига да тиева магнита. Малин. Извинявам се. Просто много се нервирах. Понеже като съм във въздуха и някой ми използва шибания магнит и свърчам 1 километър назад.
трети. Да, тая имаше. Чакай, бе, как четвърти, бе? Абе... Бах ти. Няма да играя тази игра. Само си включа Wi-Fi-а. Айде, Clash of Clans да видите. Тук вчера видях, че като стигна 1250 трофея, ми дава 450 диаманта, от което ще съм много доволен. С това откувам и още лизарди. На 12 лизарда и всичко друго бербериани. Ще си правя гигантите трети левел и ще атакувам и с тях. Ама за сега още са много слаби. И да видим, ако има някой по-слабичък, да мога да го победа с половината си армия. Или някой глупак е като той. Али, да хиден Тесла. Аре бе, ще ни бербериани, бийте по-бързо. Айде, победа. Всъщност той не е глупак. Той го е оставил нарочно, според мен, защото да не може да му... По-трудно да му се вземе Дарк Елексира и такива по-слаби като мене, деца тъха 6 или 4 или 3 или 1, да му пуснат просто така бербериани, да му бутнат тъхато и да се махат. И да не взимат Дарк Елексира. Това им е целта на тия по-добрите. Да знам, че тая армия, тая база не е толкова добра, защото по принцип съм с тая. Опа. С тая съм. Ето вижте с новата камера как се вижда чисто. Даже и на мортара белезите се виждат. Имам две оградки 6 левел. Ама къде съм не знам. Едната, е тука и е тук. Почвам да ставам по-нормален за ТХ6. И това е, момчета. Харесвайте, коментирайте и споделяйте моя клип, за да имам повече популярност. И така. Айде, чао от мен.